В емисията ще видите. Жителите на Меденрудники Сарафово се спасиха от по-високи данъци. Тежката ситуация в Гърция продължава. Дъждовете не спират. Как да бъдат здравословни коледните пости. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Крупна интернет измама разкриха от полицията в Бургаса. В продължение на 3 години 38-годишният бургазлия Милен Стойчев се представил за красиво младо момиче в сайта за запознанства. Апелирайки, че се намира в бедствено положение в Гърция, той успял да измъкне над 40 000 лява от наивници. 95% от тях са мъже, съобщи директорът на бургаската полиция, мисар Калуян Калуянов. Случаят с пас от Кочериново има бургаски еквивалент. Поне стотина мъже са измамени от 38-годишния безработен Милен Стойчев от Бургас. От април 2014 до юни тази година, чрез сайт за запознанства, той измъквал пари от наивни състрадателни мъже, представяйки се за Мария Василева. Извършител, да го наричам, създава профил в сайт за запознанства. В този профил знаете, че предмета на този сайт основно е да се запознават мъже и жени. Оттам започва комуникация. Под предлог, че този сайт обикновенно се използва и за други цели, въпросният измамник прехвърля комуникацията в месенджер на Фейсбук. Там започва да тече комуникация в посока на това, че въпросната да я наречем госпожица в кавички, е изпаднал в бестваща ситуация в Гърция, където е при майка си, която гледа възрастни хора, а тя е без пари, отишла е за няколко дни, но се е наложил да остане месеци вече, телефона е на поправка и така нататък, и така нататък, т.е. няма средства. Респективно, хората решават да помогнат, предлагат да да приведат пари, тя се съгласява, посочва сметка, след което комуникацията прекъсва измамените за сега са над 100 и са от цялата страна. Нищо чудно обаче цифрата да е по-голяма, тъй като разследването е едва в началото. Някои от наивниците са превеждали по 200 лева. Има обаче и такива с понад 200 евро. Мъжете явно са били доста привлечени от снимката на Мария, защото не им е направило впечатление, че превеждат пари по банкова сметка не в Гърция, а в Бургас. Сметката е името на неговата баба, на извършителя. Бабата, между прочим, е с почти също има, както профила с който се представя Мария Василева, баба се казва Марика Василева. Разбира се, има и оперативна информация и данни за възможни и други сметки, както в тази банка, така и сметки в други банки. Както и други механизми на осъществяване на измами от този човек но и на този етап 100 души пострадали и 40 хиляди лева са съвсем сериозни цифри. Внесено искане за разкриване на банкова тайна и ще установим в тази банка дали има други сметки, било на негово име, било на името на баба му, както и в други банки в цялата страна. Милен е бил задържан на 15 ноември, след като един от измамените се усетил и подал сигнал в економическа полиция. Днес районният съд в Бургас му определи мярка за държане под стража. Баба му и близките му осъждат поведението. Аз съм се срещал и с баба му и с сестра му, които не са знаели той какво той върши и имат остро критично отношение към това, което той е вършил. Затова и аз пледирах да бъде а, пуснат а, на свобода, а, тъй като считам, че близките му ще му въздействат положително. И той първо поради психологически причини страха, който изпитва от общественото внимание и от това, че му е повдигнато обвинение, както и вниманието или надзора, който ще му окажат близките, ще го възпрепятства да извършва по-нататъчно престъпление. При пълно разследване на стоте случая и за измама в особено големи размери, Милен Стойчев може да попадне зад решетките за 8 до 10 години, като имуществото му бъде конфискувано. Следващото десетилетие България ще има недостиг на пазара на труда във всички сектори. Това заяви в Бургас министърът на образованието Красимир Вълчев. Основната причина е намаляващият брой на работната сила. През следващите години у нас ще има най-голям недостиг на кадри със средно-техническо образование. Това стана ясно при посещение на ресорния министър Красимир Вълчев в Бургас. За да реши проблемът, ведомството започна ежегодно увеличаване на план приема в професионалните паралелки. С цел да се мотивират учениците, ще бъдат увеличени и стипендиите. Заложили в бюджета 3 милиона лева за механизъм за допълнително финансиране на паралелките за придобиване на професии с най-голям очакван бъдещ недостиг на пазара на труда. Както ви кажа, имаме недостиг във всички почти всички сектори, но някъде той ще бъде особено остър. Повече средства ще има и за малките училища. Според министърът на образованието, процесите за оптимизация постепенно ще намаляват. Красимир Вълчев е категоричен, че вече няма на всяка цена да се приемат предложенията на общините за закриване на училищата. Ние ще приемаме такива предложения, когато вече е очевидно, че училището е неизбежно да се закрие или с много малко ученици. Да кажем, под по 20, ако е по-отдалечено място, и още, още по-малко. Относно предложението за мандатност на училищните директори, според Красимир Вълчев, то поставя образователната система пред риск. Мандатността би означавала веднъж на 4 или на 5 години да поставим цялата система пред един процес. На избиране на близо 4500 директора, което рискува системата да спре да работи, поне за няколко месеца. Образователният министр смята, че по-важното е да има механизъм, който да позволява директорите, които не се отнасят достатъчно професионално към работата си, да могат да бъдат освобождавани от постовете си. Председателят на Народното събрание Димитър Главчев подаде оставка. По-рано БСП поиска оттеглянето на председателят на Народното събрание заради скандалната сцена с Корнелия Нинова която бе отстранена от залата по решение на вече бившия председател на парламента. Демитър Главчев обяви официално от парламентарната трибуна, че е внесъл в деловодството на Народното събрание своята оставка. До това решение се стигна след половинчасова среща на премиера Бойко Борисов в кабинета на Главчев заедно с ръководството на парламентарната група на ГЕРБ. Новият председател на Народното събрание е Цвета Кара Янчева, която беше заместник парламентарен председател. Полицията издирва Соня Юрданова, която е в неизвестност от 14 ноември. Тогава момичето е видяно в района на общежитията на Тракийския университет Стара Загора. Соня е висока около 162 см, с дълга кистенява коса, кафяви очи и слабо телосложение. Когато е видяна за последно, тя е била облечена с син свитшърт, тъмно-сини дънки, чернокожено яке и кафяви боти. 17 ноември е световният ден на недоносените деца. За миналата година в Умбал Бургас новородените проплакали преждевременно са 317. От тях около 50 са били стегло под 1 кг. През декември Ана Мария ще навърши две годинки. Тя е родена в 27-ма гестационна седмица, почти три месеца преди термина. Тежеше килограм и 90 грама и 30... 9 см. Беше дълга. Лежа почти 2 месеца. Беше в неонатологията, после в дом майка и дете беше 10 дена и списаха. И до днес Ана Мария, която расте като здраво и щастливо дете, посещава редовно лекарите в отделението по неонатология в Умбал Бургас. Тревогите за състоянието и вече са отминали и майка й все по-често се усмихва. Първо много притеснения, как ще е детето, дали ще оцелее, дали ще се прибори, но благодарение на специалистите, на неонатолозите, на медицината, която е много по-развита, на техниката, която имат, на медикаментите. Какво мечтаете за нея? <съкълнен> Мечтая да е щастлива. Около 15 преждевременно родени дечица днес бяха главни герои в специално организирано събитие на отделението по неонатология. Целта ни е да привлечем вниманието към тези малки пациенти, защото те изискват много и комплексни грижи, заяви доктор Стиляна Томова. Различни са причините и те са обект на проследяващия гинеколог временността. И всъщност от там може би трябва да се а, почне, за да се диагностицира по-рано по заплашващото преждевременно раждане. И всъщност а, идеята е като обединим всички сили, а, нашите, а, на обществото, на родителите, на а, лекарите от другите специалности. Да имаме по-добри резултати и всъщност да дадем по-добър старт за нашите пациенти. И а, символа на този а, така фостер е, че крач, крачка по крачка обединявайки усилията на различни хора, които имат са свързани с недоносените деца, ние можем да постигнем повече. Всяко дете получи символичен подарък, като в края на събитието бе направена и обща снимка с екипа на отделението по неонатология. Плащаме най-много за здраве, а сме една от най-болните страни в Европа, като оглавяваме едно от първите места по смъртност от сърдечно-съдови заболявания на Стария континент. Това показва проучване, изготвено по изисквания на Световната здравна организация, откъдето за пореден път отчетоха, че българите сме първи по тютюно пожине в Европа. Изследването обхваща данни от последните 30 години, отчита сериозно намаление на относителния дял на най-младото население в България на възраст до 14 години, а също време увеличение на броя на българите над 65 годишна възраст. Като относителен дял от средствата, които се заделят за здраве, българинът плаща най-много от изтанелия си джоб в Европа, показва проучването. Въпреки това у нас се наблюдава драстично по-висока смъртност заради заболявания на органите на кръвообращ по отношение на смъртността от онкологични и хронични заболявания сме съпоставими с останалите европейски държави. Добрата новина е, че е постигнато значително намаляване на детската смъртност у нас. За период от 20-30 години тя е намаляла наполовина. Постигнато увеличение на очакваната продължителност на живота с 2,9 години за мъжете и 3,6 години за жените. Най-големият жилищен комплекс в Бургас, Меден Рудник и крайбрежният квартал Сарафово се спасиха от вдигане на данъците. Това стана ясно на заседание на правната комисия към Общинския съвет в Бургас. Парламентаристите предложиха да се промени статутът на четири градски квартала – Банево, Ветрен, Рудник и Черноморе. От списъка бяха извадени Меден Рудник и Сарафово. За тях ще се мисли нова, по-точна формула през следващата година. Над 60 000 бургазли живеят в двата отпаднали от повишението на данъците квартала. Общественият натиск от там щеше да е много сериозен, заради което предложението се оттегли за сега. Живеещите в Банево Черноморе, Рудник и Ветрен обаче ще плащат по-високи данъци през 2018 година. Техните данъци не са актуализирани от години. Рудники Черноморе, например, от 2015 са част от Бургас и до този момент данъците там бяха на нивата на големите български села, а се ползват привилегиите на градски квартал. Кварталите Ветрени и Банево се разраснаха значително и съвсем логично ще минат в друга категория с по-високи данъчни оценки. На практика това е стъпка към повишаването на данъчната оценка на имотите и във въпросните квартали и зони от Меден Рудник. Според закона за местните данъци и такси, тази оценка в левове се извършва на базата на няколко критерия. Формулата за оценка на имота се базира на критериите базисна данъчна стойност, местоположение, инфраструктура, индивидуални характеристики, височина, увехтяване и площ. Всички тези критерии, умножени един с друг, създават реалната данъчна оценка на съответния имот. Най-малко 16 са загиналите, шестима в неизвестност, стотици хора останали без дом. Това е равносметката до този момент от унищожителното наводнение в Гърция. Спасителните операции продължават, но продължават и валежите. Опасността от още наводнение остава. Второ денонощие продължават спасителните операции, като се издирват четирима души. На Еаперамос са открили 16-та жертва на наводненията. Има и добра новина бяха намерени двама издирвани живи единият от Думамо, а другият близката гора. Продължава да вали проливен дъжд по страдалата област и картината се повтаря. По улиците тече кал. Наводнени са приземни етажи, в които няма хората и като са евакуирани. Министерството на търговския флот предостави кораб, където се настаняват бедстващите жители, които останаха без домове. Трябва да се намери разрешение за тях през зимата. Всички са благодарни на работата на полиция, пожарна и военни, които действат непрекъснато, но не липсват обвинения към местната власт за години безотговорно отношение. Движението по автомагистралата Солун-Атина беше спряно при 140 км, защото зоната е напълно залята от вода и трафикът се извършва по обходен маршрут. В градка Стория река излезе от коритото си, но хората са спасени. В цялата страна нивата на реките са повишени. Дъждовете причиниха свачища по пътищата и планинските райони и там трябва да се шофира много внимателно. На много места има проблеми с електрозахранването и питейната вода, но се отстраняват своевременно. Дъждът продължава и се очаква да се засили и в събота. Започна големият коледен пост, който е до 24 декември. По време на коледните пости не трябва да се ядат храни от животински происход месо, мляко, сирене, яйца, кашкавал. Олио и вино може да се употребява без сряда и петък, а рибата и морските продукти се консумират само в някои от дните. Альтернатива на месото могат да бъдат бобовите и зърнените храни. Едни от храните, които ни дават енергия и ще компенсират липсата на месо и млечни продукти в менюто, са варивата – боб, леща и ориз. Те са не само традиционни на нашата трапеза, но са и много полезни. Варивата съдържат много голямо количество протеини, въглехидрати, калий, желязо, калци и фибри. Можем да ги приготвим по различни начини – Оризът е с високо съдържание на въглехидрати и чудесен източник на естествена енергия, пълен с витамини и хранителни вещества, които са важни – калци и фибри, желязо и рибофлавин. Лещата е отличен източник на фибри, витамини от групата Б и минерали. Особено полезна е при анемия, заради богатото съдържание на желязо. Традиционният за трапезата ни боб и бобовите растения не са просто заместител на месото. Те са толкова хранителни, че най-новите насоки в диатологията препоръчват да се увеличи приема им. Важно е също да се храним по-малко и по-често, а не безразборно и изобилно. Бобовите и зърнените храни в комбинация може да приемаме на обяд, а за вечеря е по-добре да завършим с богата салата от сезонни зеленчуци – зеле, кърфиол, броколи, моркови и цвекло, подправени с ядки или семена и зехтин. В менюто ни вече успешно се включват и нахут, киноа и чия. И нещо любопитно – поставяне на силиконови импланти, ринопластика, хиалурон, фустните, боток. С тези процедури, вероятно, на мнозина се струват абсурдно болезни на инвестиция в името на красотата, на която се подлагат съвременните жени. Оказва се обаче, че в миналото жертвите в името на модата са били не по-малко жестоки. Някои трикове за красота, които в миналото са били изключително популярни, днес със сигурност изглеждат още по-жестоки и са останали в историята като убийствена мода. Днес лесно може да намерим богато разнообразие на дрехи от всички цветове. В миналото обаче изборът е бил твърде малък. Ярките багрила са били много скъпи, като бонус отровни. Лицата и очите се оцветявали с опасни и токсични гримове, които при по-продължителна употреба увреждали кожата и водили до различни заболявания. Отровни бои са били използвани и за цветовете на платовете, от които се изработвали модните туалети. В някои бои за дрехи са били използвани арсен и меден сулфат, което със сигурност е носило риск. Багрилата обаче имали своеобразна практичност, тъй като се използвали дори за отрова за мишки, насекоми и всякакви вредители. Първите Курсети пък били изработени от метал, тежки и смазващи костите. Малко по-късно били заменени с по-лекотени, но също така болезнени модели. Носенето на този елемент от дамския туалет водело до проблеми с вътрешните органи. Въпреки това, курсети се носели от най-ранна момичешка възраст и не се махали дори по време на бременност. Не по-малко жестоки и болезнени били и модерните огромни прически, които тежали по няколко килограма и били забодени с железни игли и фиби по безпощаден начин в главите на дамите, отдадени на идеята да бъдат модерни и красиви. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.